касета ТДК SA в режим на запис. Ето я, чисто нова. И за всички, които твърдат, че аналоговия звук няма дефекти, ето ги дропаутите. Това е 400 Hz, 2 кГц. Амплитудата не варира, едно квадратче 1 дБ. Високочастотните, машината между другото има много добри детонации, 0,022 се оказаха, че са детонациите. Дропаутите на 12,5, на 8 кГц, тук са мънички, плюс-минус 0,5 дБ някъде. Тук обаче това е 2, т.е. тази лента записва до 21 кГц. Така се получи. Това е 19 кГц съставка. Ако сменим, какво да сложим? От всичко налично. Тук ще има ли дропаути? Да покажем на хората все пак, че на нормална касета може да се запише до 21 кГц. Свясна машина. Е, АКАИ не са свясна машина, но това е друг въпрос. С добре настроена машина. С кое? С добре настроена машина. Ето. И другото нещо, което може да покажем. Тоест тази лента успява да изравни също прекрасно до 21 кГц линейно. Колкото и да е чудно. Ето ги. Линейно, с малки пулсации, които са под половин децибел, плюс 0,5, минус 0,5. Хоп! Какво значи насищане на лентата? Увеличаваме нивото на запис. Дигам нивото на запис. И гледаме какво се получава. Линейен запис, в случая имаме това, колко е по индикатор, пише ли? По индикатор ти е над 20, минус 25. Тоест до минус 25 в момента имаме линейен запис. Продължаваме да увеличаваме. Оп, почнаха да се сатурират високите на лентата, на нормалната лента. Имаме разлика от 1, 2, 3, 4, 5 децибела. Това е при какво ниво на запис? Минус 15. Още при минус 15 децибела тази нормална лента почна да се насища по високи частоти. А какво става с частотната характеристика при 0 децибела? Добре, дигам до 0. Дигни до 0. Ето 0. Това ли е 0-та? Това е 0. Така, ето е частотната лента. 400 Hz. Още на 2 кГц имаме 1, 2, 3 децибела завал. При тази лента да е. На 4 кГц имаме още 2. А къде отиват най-нискочастотните съставки? Най-високочастотните съставки? Много, много надолу. Ето тук някъде. И това, което се получи, са... интермодулационни. Ето е цялата картина. Това е при 0 децибела ниво на запис. Как си влияят отделните компоненти. Като намаляме нивото на запис. Сега увеличавам ли го? Да. Сега го намалям. И се вижда как интермодулационните компоненти изчезват. Хоп, това е вече едно добро ниво на запис. Колко показал по индикаторството? В момента. Минус 20. Минус 20. Е, нормална лента под минус... над минус 20 не може да се даде читав резултат. Сега слагаме SA-то. Това е... това беше ТДК D от новите. Слагаме SA-то, за да видим същия резултат като изходно ниво на записа. Така, и продължаваме. Бърка, моля, те спира.
А то спря нещо. Що спря? Да, спря. Натиснал съм стоп, може би, без да искам, да. Увеличаваме нивото на запис. Пак се получават, но хармониците... Това какво ниво е по индикатор? 30. На... Минус 30. Минус 20. Имаме хармоници, има не чак толкова много. Интересно е да видим при тази лента. Кога ще започне тук, имаме ли нейна характеристика? Колко е това? Минус 20. Минус 20. Горе-долу и при тази лента при минус 20 имаме ли нейна характеристика частотна и след това, като почнем да увеличаваме амплитудата на входния сигнал, се получава насищане на високочастотните съставки. Бъд, че му тук единия канал изостава с... Не, сега само единия канал гледам в момента. Не, добре. Гледаш шерпер, добре. Да. И сега да сложим една метална лента, за да видим какво ще се получи тук. Всички тестове на 0 децибела ги дават с метална лента. Между другото, се оказа, че не е чак толкова лоша лента. Не само, че е линейна, ама даже и 21 кГц съставка е леко подигната. Увеличаваме нивото на запис. Ето от тук започна сатурацията вече на високочастотните съставки. Т.е. до тук някъде всичко е щогод е линейно. И колко е това по индикатор? Минус 4 децибела. Ето. Металната лента почва да страда ето от тук някъде. Минус 6 децибела. Минус 6. Имам предвид като линейна частотна характеристика. Иначе количеството на интерхармоничните съставки ще се е значително по-ниско, ще се появи при доста по-високо ниво на запис. Минус 1. При минус 1. Да кажем, имаме такива вече. Симптом. Но това до голяма степен е и заради феритните глави. Тоест... Нула. Нула. Добре. Еми да, те се получават. Плюс един. Ето тук е, що го да четава картината минус вече. Минус 6. Да. Аз говоря за общите съставки, иначе нискочастотните компоненти спокойно могат да се записват с голяма амплитуда. Въпрос е амплитудата на високочастотните компоненти да не се увеличава. И характерно, пак имаме дропаути, които са от порядъка на повече от 1 децибел. Защото понякога отиват до минус 23, скачат до минус 21. Нали е тези, що... я натисни монитора. Беше някъде ето тук копченце. Монитор, да, шурс. Ето това е монитор, т.е. това е входния сигнал. Това е нещото, което подаваме за запис. Вижда се как изобщо не шават компонентите. Цъкни го пак.
И след като се запише върху лентата, се получават ето тези пулсации. При положение, че машината има добър мотор и ниски детонации. А ако машината има и детонация от порядъка на 0,1%, тази има 0,022, тук се получават още едни такива накъдърни ивички, което ще го покажем в друго видео.